малко. Какви са тези последни неща и вече в последното време? Много пъти често Господ ни дава такова слово, да прочитаме, да проповядваме. Днеска пак ще влезем в една от църквите, в Тиатирската църква. Може би тези, които четете и познавате Божието Слово, ще Господ ще даде достъп до това Слово, да го познаем още повече. Последните неща в последното време е много важно нещо да го познаем. Много е важно това нещо. Щом има първи неща, това означава, че трябва да има и последни неща. Тук на земята е така, всяко начало си има свой край. Винаги ние започваме по този начин. Почваме и после казваме свършваме. Започваме да работим, идва време да свършваме. Започна деня, идва време да свършва деня. Започна годината, идва време, когато трябва да свърши годината. Свършва и живота на човека. Но има ли нещо, което не свършва? И това е Словото на Господа. Присъствието на Господа. Много е важно. Горе на небето няма да бъде така, да свършва животът ни. Днеска ние за това, докато се молим, ние изразяваме нашата любов, изразяваме нашата благодарност, казваме, Боже, колко си радваме днеска тази вечер, как ни идваме на църква, как слушаме Божието Слово. И искаме да знаем какви са тези последните неща в последното време. Как бихме узнали това Слово? Как можем да разберем тези белези? Как можем да разберем тези неща в живота ни? Нека аз тази вечер да спра вашето внимание върху, говорим за някои крайни, последни неща и то в последното време. Как го разбирам аз? Като проповедник, може би ще ви кажа, че усещам последните времена. Усещам живота ни. Усещам какви са нещата в живота ни. Как може да се справя с това нещо. Последното време е много важно в нашия живот. Последните неща в последното време е много важно. Когато говорим за последните неща, бих желал днес тази вечер всички открито да застанем пред Бога. Той знае. Знаеш ли, някога ще обърна малко вниманието ви върху нещата в живота ни, в житейския. Всеки ден сигурно вкъщи има някакъв албум. И имаме снимки от сватбата, имаме снимки от рожденият ни ден, от различни снимки, различни портрети. Но знаете ли, когато ние правим някакви снимки, винаги се подготвяме. Чакай малко да оправя косата, чакай малко да се обличам, чакай да отидем на по-добро фото, по-добро снимане. И така изглеждат нашите снимки. И някога в тези последни усилни времена много хора отварят албума на чужди хора и поглеждат техните снимки. Духовен смисъл говори. Не говоря, че не отиваме някъде вкъщи и аз много обичам да отворя някакъв албум и да видя на някои снимките. Аз вярвам, че и на вас аз ме хоби това нещо. Но бих желал да спра вашето внимание върху едно друго нещо, което обгръщат хората. Албума на другите хора. Последното време това ще бъде. Отварят живота на човека, отварят характера на човека, говорят за характера на човека и много лесно осъждат човешкия живот. Нека да си признаем днеска тази вечер. Обаче има една друга подробност днеска тази вечер, която ще спирам нашето внимание, вашето и моето внимание върху последните неща, последното време, че време е вече ние да обгърнем наш албум. Много пъти ние сме се снимали и сме видяли колко хубави снимки са. Правим една поза, 2, 3, 4. Чакай! Този фотографът знае. Прави една поза, 2, 3, 4 и избира най-накрая най-добрата и най-хубавата. Но при Господа не е така. Той ще те снима както си. Няма да те чака да се подготвиш за утре, да се подготвиш за следващия път. За втората минута той няма да чака. Снима точно както този, който е на пътищата, камерата, която снима. Няма ти чака да намалиш на 60, защото си карал на 100. И идва, глобата идва.
аз искам днеска тази вечер да кажа едно нещо по-простичко. Да обгърнем нашия албум, да видим нашите снимки, да ги обгърнем старо, може би сегашно, може би вчерашно време. Имали сме някои моменти обезсърчени, разочаровани. Имали сме някога моменти ядосани. Много бързо сме взимали решение в нашия живот. Много бързо сме се гневяли на някой. Много бързо сме осъдили някой. Днеска тази вечер това слово ще ни помогне. Много бързо сме се обидели. Много бързо. Защото един път бях писал и бях проповядвал, когато си ядосан, когато си гневен, когато си обезсърчен, не взимай никакви решения. Прибързани решения не те взимаш. Защото албума на Господа, фотографа Исус Христос снима всяка една твоя поза. Снима всяка една твоя смисъл, твоя мисъл. Снима всичко в твоя живот. И днеска аз бих желал да спра нашето внимание върху това слово. Какво можем ние да правим в това последно време? Последните неща станаха вече. Вече сигурно няма да има други неща по-лоши от тези, които аз ще проповядвам. И Господ иска днеска тази вечер да снима. Както ние сме се подготвили с фотоапарата, с видеокамерата, колко чудесно изглежда. Но Господ има друга камера. Аз един ден сънувам отпред една камера и от другата страна друга камера. Поглеждам един, викам, какво правиш? Снимам как е цялата служба. Обръщам се, виждам същия. Викам, този същия човек. Как може едновременно да бъде? Той казва, ние сме еднакви, вика. Аз снимам, вика, всичко това, което вие правите днеска. Снимам навсякъде, където да сте. И нека Божията благодат и Божията сила да бъде върху нашия живот тази вечер. Мили братко и сестро, ще спра вашето внимание днеска тази вечер на първо място. Когато говорим за последните неща в последното време, последните дни. Какво означава това за нас последните дни? Отворим Словото Божие от 2 Тимотей 3 глава. Апостол Павел, днеска Бог ни говори много важно за нас. Какъв е характера? Нравственият характер или упадъка в последните дни на хората. Упадъка! Много е важно днеска тази вечер да разберем какъв е нашия характер. Какво правим в тези последни време? Какво ние представяме? Каква полза ние правим пред Бога? Много ще ни бъде интересно днеска тази вечер да слушаме това слово и тези всички неща, които са, аз ги взимам за мен. Защото Исус Христос като видеокамера, като фотограф, Той снима всичко в моя живот. И ако можем днеска тази вечер да осъзнаем живота си, ако можем днеска тази вечер да искам от Бога мир, ако можем тази вечер ние да кажем на Бога, Господи, моля те, бъди с мен. Искам Твоето Слово да бъде върху нашия живот. Днеска тази вечер ще прочета нравствения упадък в последното време. Много хора отпадат. Виждаме колко хора масово отпадат от своята любов, отпадат от своята вяра, отпадат от своето желание. Отпадат от всички много неща. Защо? Защото последното време казва, че духът ще бъде такъв, както днеска е студено и не пуснахме климатика. Ние се облякаме малко под печка, запалихме печките. Днеска аз бих желал да пуснем климатика духовния. Бих желал да се обличем малко по-дебеличко. Бих желал да обърнем малко повече внимание на това слово тази вечер. Защото Божието Слово казва за нравствения характер. Второто послание към Тимотей на апостол Павел, 3 глава, казва, а това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена. Много ще е силно време. Усилено, притеснени хора. Много хора масово ще бъдат притеснени. Но Божието Слово казва, защо? Защо ще бъдат притеснени? Защо масово ще отпадат? Защо характерът ще отпадне? Защо няма да могат да обичат? Защо няма да могат да понасват? Защото Божието Слово казва във втори стих, защото човеците ще бъдат на първо място себелюбиви. Ще обичат повече себе си, ще обичат своето винаги. Няма да обичат другия, няма да искат да знаят за другия. След себелюбието ще дойде пътищолюбието, сребролюбието, третото надменността. Много хора ще имат последно време надменни, горделиви, хулители. Днеска много масово хората са горделиви, хулители, непокорни на родините